Днес, 135 години след освобождението на Ямбол, в града, макар и променил своя облик през годините, има места, които пазят спомена за събитието. След героичното преминаване зимно на Балкана и след освобождаването на много български градове, на 17 януари 1878 година в Ямбол около 16 часа навлизат войните на 23-ти Донско-казашки полк, командвани от полковник Бакланов. Много съвременници описват това нещо в своите спомени и в Държавен архив Ямбол се пазят спомени на Щилиян Парушев, това е бащата на Аспарух Бирников, чийто личен фонд се пази в Държавен архив, който много емоционално описва всички тези събития. И ще цитирам какво пише той за тези последни дни. Баща ми се завърна, прибра нас и сестричето ни и ни заведе в Афоза. Там ние престояхме до 5 януари 1878 година, до пристигането на руския разрез в града. Повечето граждани прекараха нея седмица на открито в овощните градини покрай река Тунджа срещу скотобойната. През същия ден чухме, че имало изгорял турчен до градския часовник. Отидохме с 4-5 момчета да го видим. В магазина на Васил Русев срещу новата поща видяхме майка и дъщеря. Те ни казаха, че от към Базирген Баир се е задала конница, но черкези ли са, аскер ли са и те не знаели. Ние оплашихме, ударихме на бяг през еврейската махала. Тя бе изгоряла и обгорена. Падахме, ставахме, но кавалерията ни настигна и някой от конницата ни махаше с шапки и ни викаха: «Братушка, братушка!» Наизлязоха граждани и завикаха: «Добре дошли, братушки!» Дори бащата на Димитър Хаджи Иванов ги посрещна с прочувствена реч на руски. Димитър Яковлеев с извадена риза отвън, опасал върху и червен пояс, носеше в ръцете си два бакарени гюма с вино и започна да черпи руснаците с думите: «Пий, братушка, другите носят хляба!» Днес на това място, където са посрещнати руските войни, има поставена паметна плоча. Заслуга за освобождението имат и много позабравени герои, чието имена няма да срещнем в учебниците по история, но в тяхна чест са назовани много улици, по които ние вървим всеки ден. Една от улиците носи името Желю Войвода, наречена е на Ямболията Желю Чернев, но популярен с името Джедо Желю Войвода, който през 1877 година получава свидетелство от началника на полевия щаб на руската армия, генерал Непокойчицки, за създаване на чета от доброволци. Тази чета, заедно с четата на Панайот Хитов по време на войната, действа в Еленския и Котлинския Балкан. На името на Стилиана Параскевова, това е дъщеря на ямболския преселник в Браила, Иван Параскелов, ушила първообраза на днешния български трибагреник, също има наименована улица в града. През 1971 година на улицата е поставен барелев, чийто автор е Георги Наков. Още една улица в Ямбол напомня за освобождението. Това е улица Николай Бакланов, наречена е на Николай Яковлевич Бакланов, който за периода от май 1869 до септември 1871 година командва 2-ри Донско-казашки полк, а от януари до декември 1878 година 23-ти Донско-казашки полк, който освобождава и Ямбол. Друга улица в Ямбол носи името на Николай Павлович Игнатиев, руският дипломат, имал голяма заслуга като посланник на Русия в Цариград за подготовката на руско-турската война и подписването на Сан-Стефанския мирен договор. През 1924 година градски общински съвет решава улицата от Раковска за към гробищата, покрай кварталите номера 68, 69, 70, 71, 72 и 73, се наименова улица Граф Игнатиев. Друга улица в Ямбол е наречена 5 януари. 5 януари това е освобождението на Ямбол по стар стил. За съжаление обаче малцина ямболци свързват улицата с датата за освобождението на града.
Традиция обаче живущите на улицата всяка година да отбелязват 5 януари като празник на своята улица. Централният градски площад също търпи множество промени през годините. Неговото турско название е Черши Мегдан. През 1888 година княз Фердинанд, заедно с министър-председателя Стефан Стамболов, посещава града и в чест на това посещение площадът е наречен Кобург. Отново през 1924 година с решение на Градски общински съвет площад Кобърг се преименува на площад Освобождение в памет на освобождението на град Ямбол от турското ни иго 5 януари 1878 година. Отново Градският общински съвет през 1936 година решава. Общинският съвет, като взема предвид, че денят 18 януари, освобождението на град Ямбол от турско робство, е единствено най-големия празник на града, който трябва да бъде отпразнуван най-тържествено, като се отдаде почет към ония храбрици, загинали за освобождението и насъди здравия национален дух на младото подрастващо поколение, реши 18 януари, освобождението на град Ямбол от петвековното турско робство се обяви за неприсъствен ден на Ямбол като местен национален празник. Всички учреждения и заведения през целия ден да преустановят всякаква работа и да бъдат затворени съгласно закона за празниците и неделните почивки.